През деня трафикът се регулира от работници, които според интензивността на движението пропускат автомобилите от двете страни, а вечер стесненият участък се обслужва от светофарна уредба. Според редовно преминаващи по моста пътници, най-напрегнати са следобедните часове, когато на шофьорите им се налага да чакат близо час, заклещени на самото съоръжение между тировете. По това време румънци и украинци се прибират от българските курорти, а рано сутринта пък има натоварване от молдовци и румънци, които предприемат пътуване към Гърция, Турция и Черноморието. Ремонтът е сложен от инженерна гледна точка. Изготвят се цели платна, които би следвало да бъдат отляти. Знаем, че имаме определени срокове, които тези бетонни плочи трябва да достигнат до своята якост и издръжливост. Заради това има направена организация на изчакване. Бяха взети решения за промяна организацията на движението в района на Дунав мост по отношение на транзитно преминаващите товарни автомобили от Русия, от България за Румъния. Какво имам в предвид? Имам предвид конфликтната точка при преминаване през кръговото движение да бъде променена и транзитно-товарните преминаващи автомобили вече да влизат през така наречения товарен портал на гранично-пропускателния пункт. Това ще създаде възможност да няма конфликтна точка в района на кръговото и по този начин да бъдат избегнати задръстванията, които се получават регулярно към настоящия момент в пиковите часове, както и в края на седмицата. Новата организация на движение на товарни автомобили ще влезе в сила до средата на август. Предвижда се на няколко пъти съоръжението да се затвори изцяло за автомобили в тъмната част на денонощието, като румънската страна ще обяви датите предварително. Към момента единствената забрана за преминаване по моста е за извънгабаритните товари. Търсихме алтернативни варианти за преминаване и подсигуряване превоза на извънгабаритни товари. Оказва се, че това е невъзможно в настоящия момент. Имам предвид варианта за възстановяване на фериботната връзка Русе-Гюргево. Причините за това са различни. От една страна, инфраструктурата от румънска страна не го позволява. От друга страна, нашите митнически власти не могат да изпълнят изискванията, които са за проверка и обслужване на преминаващите товарни автомобили. Очаква се ремонтът на Дунав мост да приключи в средата на декември тази година.